Ленка, ела ти направя с едно клипче за YouTube-а. Айде, показно. Стига. Чакай. Иде така. Да, сега ще пусна след малко. Чай, ще не виждам бе ти къде е тази риба. Видяха. Ой, той е много хубав бе. Браво. Между другото, такива ли са ти всичките? Той е много хубава риба. Той има по-голям. Сериозно? Браво, добре, че да снимам с най-големия. Дай една усмивка сега на камера. Така.